Така, вече приятели, аз съм принц Александър. Персиян вече се е изтъркал, защото вече открихме как да направим на нашия си профил и така. Чета нова година, или по-скоро няма значение, няма се да се прекарали много добре и пожелавам ви успех и здраве на всички, освен здравето, успеха. Даже нямам, не чак толкова като здравето. Така. Да, пожелавам ви честа нова година, добре ли сте се прекарали, аз много добре. Празнувахме. Където кой не празнува на нова година, трябваше някакъв ден. Няма значение и така. 12 излезнахме. Няма значение, надявам се да сте прекарали добре и здраве да имате. Вече ставам зле и да отидем към играта. Защото не очакват там нещица. Добре. Така, нали, връщаме се в стария ни профил, като се изтърка нашия стария, който беше лоша новина за нас. Ще направя ферия. Разполагам с много пари. Тук с много армия, като известна степен ми помагам. И също ми цел са гърците, които ще трябва да унищожа. И ще взема тази армия, може да стане нещо от нея. Така да идем, ще взема ашейчи хоплиците. Другите неща няма са нужни и след това ще нападна тази армия. Друго, тук съм, нали, все още май, все пак, какво съм, примеря съм с гърците, но скоро ще имат енемис, война с мен, с могъщите брутиари и така. Този нашия 11.6 много го използвам да унищожа траките. Няма значение. Конците взел непременно. Премен изнасям. Къде ще го ставя? Кучета също ще го ставя и потеглям към този град. Тук но първо ще има двубой. Така начин битка срещу тази армия. Така, добре. Ще взема една армия. Тук решавам да се укрепя добре с битката с Гърция, защото знам, че те са силен противник. Знам, че ще бъде трудно. И така, да бъде и да сме живи и здрави. Че да преговарям за примирие с британците. Няма съм примирие, защото винаги има война също между тях и това ме дразни много. Преден пазар. Така, тук ще направя мина, която ще се отрази добре на този град. Тук се правят, ще ретрена и ще направя главната. Така. След това, тук обаче имам известни проблеми.
В армията, както и тук, не, ще ги оставя на Very High. Може би ще ги крепя с нищо. Места с минус, те ще ги оставя. Така, браво на нашия. Гледам, тук се изтрипват тази чума. Ужаста. Но такъв е живота. Чума навсякъде и учи нас пенича България. Но тук да спрях честно, вече да се осигуряваме към битката с Тракия и с Гърция. Така, големи опонентите ще са и в Спарта. This is Спарта! Няма. Така направо върховни съдия. Така, идем. Трябва да спечелявам окончателно тази битка. И какво ще стане? Yes, Спартан! Значи, и така. Тая вари сега новата година. Че на мен не ми вари, защото един пръст ма мъчи на кръка. Така, това е едната тракийска армия, другата идва там. Така, досадно ще са тези джендерс. Не, няма да тинем, кои са досадни. Май не спомням, ще имам стереоци, но нямам. И така, ще напредна с пехотата. Имам време да ги победя, или те ме победят мен, но ще е трудно да ме победят, защото аз съм с силна и огромна армия. Ще включа пиловина, както и на тях ще направя също. Аре, така и на тях. Добре. Разположих армията си на не по най-добрия начин, който исках. Така, този ги държа. Аре, марш. Леви, десни, хоп. Аре, колко се строя си. Така, след това имам 6 кавалерии. Едната, всъщност, течно кавалерията на генерала ще отиде отдясно, а кавалерията на другите, всъщност 4 юнита, ще отидат ето тук. А пък те новобранци. Опа! Това е те са ни забранци. О, не чак. Не така разпръснат. Така. Тече по-бързо, а тя ще ги фърля ето тук. И така. Само че тя така сположим и тук. Тя е тук. Аре, марш! Добре. Чувствах един генерал. Он няма да ти не ще спитам да хвърля пилон. Копия не. Я става пилон. Мисля, че добре съм се разпределил армията. Но като гледам тук за наряда на нападам, аз съм подготвен с 3 армия кавалерия, който да ги контратакувам. И бягат ми са. Охо, чакай, къде. И вие къде сте? Къде сте тръгнали? Чакай, хвърляйте се по това нищо става. Това го оставиш. Ето полиция идиоти ще ме дразнат. Приближете още малко. Приближете се и ще го стане. Така. И мисля да започна битка с кавалерията. Тя ще стори първата битка. Която ще мине, пехотата ще оставя за после. Всички се оттегля. Аз нападам.
Отивате там, галерата напада, също така тези